господа, от 23 години българската Борислава Шишкова живее в Швейцария и там става известна като Бела Си. Своята артистичност и музикалност, този усет към музиката остават скрити за европейската сцена и Бела изява талант си в популярни телевизионни предавания, където пее редом до изпълнители като Нели Фуртадо, Шака Кан, Хърц и Джеймс Морисън. Сега Бела Си се завръща в България, за да представи първия си авторски албум с текст на български език и водещата песен от него «Горе главата». Господ гледа те помни, той виновните наказва, щастие ще ти дари. Само вярвай в живота, на низ от добро и сто е. Винаги след тежка зима, идва лято в то живот. Горе главата! Няма да се даваме на този живот. Никакъв случай. Никакъв случай. Аз така го разбирам. Горе главата, демек. Точно. Ако си спотънали гими, горе главата, всичко ще се оправи, всичко ще е наред. Не се притеснявай. Много хубава песничка. Колеги, пуснете пак да звучи, моля ви се, да я слушам тук в студиото. Е, сега импровизирам. Да се надъхам. Сега горе да ми е главата. А къде е сниман видеоклипа? Много прибрах се специално заради заснимането в България. Това е във Витоша заснето. Нашата планина. Нашата планина, буквално 30 минути. Нямаше и 30 минути, на 20 минути от София. Боже, разкошно, слънчево, прекрасно. Да, и това е one take за снимане, както се казва. Започваме и снимаме без прекъсване. Камерата не е спирала. Се спъна в някой пън? Имаше такава авария за секунди. Направихме 3 проби. В едната проба оператор щеше на така задна да падне. Аз се подхлъзнах един път веднъж. Обаче третото за снимане се получи уникално. Обаче, виж, ние сме в бяло. Виж, пак съм с бяла рокличка. Много си красива. Да. Да знаеш, Бела. Сродно, вярно, с оригинал. Но, просто, да, аз по време на видеото ти споделих, в тебе има излучването на така колаборация между Моника Белучи, Анджелина Джоли. Не, дей ще ти лепна една целувка сега. Лепна ли? Да се почувствам като брат ти. Да. Благодаря за комплимента. И как благодаря. Зачервих се. Стигаме! В крайна сметка, не всеки път имам такива готини, лъчезарни гости от Швейцария. Нали така? Да, още точно. Ли си в Швейцария? В Швейцария съм, и колкото съм в Швейцария, толкова ме тегли тук в България, че вече аз не знам къде съм.
България. Еми, друго е, като я гледаш България отдалеч и... Ти липсва? Тегли, липсва ми. О, да. Как искаме на мен така да ми липсва България. Няде в Швейцария. Идвай при мен. Това си беше направо покана. Дами и господа, това беше последното предаване на шоуто на Мавриков. Съжалявам. Съжалявам, откраднах ви го, просто до тук бяхме. Да. Добре, защото е последното предаване. Така, за сезона, да. За сезона, може да няма в следващ сезон, защото аз ще бъда в Швейцария. Къде живееш в Швейцария? Много наблизко съм до Цюрих, буквално на 10 км от Цюрих. Цюрих! Да. Имаме любим си, град ми е. Имаме си езеро там, езеро. Може да хориме да разкочица, да си грилираме. Идеално. Защо, много, да. Швейцарски шоколад. О, да. Вече си представих как стоим аз и ти. Да. Пикник. Да. Ядем шоколад. Да. Езеро. Mm-hmm. И ти пееш песента горе глава. Аз, защото съм клубнал и гледам за риба. Да, е да, е да. И си викам, ще кълве ли, няма ли да кълве? Да. Много хубава картина. Нали? И аз я видях, да. Страхотно. Събираме куфарите. Коя и зодия си? Телец съм. Идеална си. Нямам никаква идея какво ще рече това. Но зодия Телец ми ги пасва просто на аурата. А кажи, как си пасна ти с журито на Евровизия в Швейцария? Ами, аз 2016 участвах в Евровизия, представях Швейцария и се класирах втора на швейцарската Евровизия. Айде бе! Да, и интересното беше, 400 000 души гласуваха за мен, обаче журито в последния момент реши да прати някаква канатка, която много, много добре пееше. Много ме кефа швейцарците. Българка представлява Швейцария, канатка. Печери канатка. Да, но интересното е, знаеш кое е интересното? Селин Дион през 1988 година е представила Швейцария, тя да. Е канатка и става известна точно с Евровизия. И дам 30 години по-късно буквално решава да пратят отново канатка на Евровизия с надеждата, че тя ще спечели. Миличката не се представя много добре, аз пък за сметка на това имах страхотни моменти там, запознах се с много хубави хора и избраха ме за жури вече втора година. Си жури? Да, съм жури на Швейцар. Евровизия. Буквално 3 месеца преди песните да излязат така официално, за да може да ги видят всички, се препращат на журито, за да можем да си дадем, да ги подредиме така от 1 до 10, нашите фаворити, които са и естествено трябва да изключа Швейцария. Понеже аз представям швейцарска страна, така че втора година вече съм жури на швейцарската Евровизия. Абе, живот си живееш. Щом имаш време и албум да направиш? Между другото, по време на корона всички музиканти, всички хора на изкуството, ние бяхме толкова креативни, че тече, заливата музата, така че аз успях да напиша 40 песни и 90 поеми. Коя е скитницата? Така се казва албумът. Това съм аз. Тоест, ти разказваш... Разказваш за себе си. Да, аз разказвам за себе си, понеже моят живот е свързан постоянно с пътувания. Аз живея с събран куфар, просто в къщи куфарът е отворен, влизам, махам едни дрехи, слагам други и заминавам. Аз 23 години съм, да, постоянно на път. Между Европа, Азия, Америка, Европа. Кое ти липсва? Липсва ми нещото наречено дом. Защото къщи има много, хотели има много, места, в които пребивава има много, но дома още не съм го намерила. Той е някакъв такъв виртуален дом в момента. Така че, примерно, Япония ми е някакъв дом, като съм за няколко дни, Индия ми е някакъв дом, като съм за няколко дни. България тук ми е най-мило и най-сведно, като съм си за няколко дни тук, но винаги има начало, винаги има край. А от кой град си родена в България? От Ямбол и говоря на Миеко. Не съм и забелязал. Не, браво, супер, значи съм успяла. Обичам ямболска ракия. Щях да ти донеса. Ако знаех, щях да ти донеса. Обичах всъщност, извинявам. Обичаше. Да. Аз не пия алкохол вече. Така ли? Да. Айде, добре, дошъл в клуба и аз не пия. Така ли? Да. В Швейцария ще пием само чайче. Фрешчета ще си правим. чайчета. Да. Да. Хубаво би било. Да, да, ама някои хора определят, че пътуването е форма на свобода. Ако ти се застоприш на едно място, т.е. да градиш дом, няма ли ти липсва тази свобода? Ми градене на дом. Аз не свързвам дома с градене на дом. Просто някакво място, което да го чувстваш като твое място, къде което да винаги се... Ток и вода. Примерно. Аз навсякъде ги плащам тия ток и вода. Примерно и в Ямбол, и в София, и в Швейцария. Но не е това. Наистина дома аз го свързвам... Мечтаеш да имаш... Да акустираш най-после някъде. Точно, да. Аз съм 30 години на път. На път. Което е това дома... Пътуването, между другото, аз не го гледам като свобода. За мен пътуването е свързано с работа.
Винаги пътуването го свързвам с организация на участие, свирене, пеене, тук, начало на програмата, кога излизам, кога влизам, кога пея, кога пътувам, кога е самолета, кога се връщам. Така че за мен свободата е като съм вкъщи. Аз съм точно обратното на това, което хората правят, като примерно тръгна да пътуват. Това е музикален дефект. А сега плануваш ли за по-дълъг период да останеш в България или няма шанс? Говоря за тази година. Смятам юли да съм тук. Целия юли. Август е напълнен до дупка с участия. Септември имам доста участия. Октомври в момента звучи като абсолютно заангажиран. Ще гледам да си посвободя малко време. Искам да пътувам. За мен е страхотно, като имам възможността няколко дни да се швейцаря. Еми да, аз май съм си пристрастен. Усещам как това с дума. Много ти стиска, ама не ми стиска. Не ти стиска, май. Още не е дошъл момента за този дом. Може би след 20 години, може би след 15 години, не знам, но... И когато тогава? Така, в подсъзнанието ми се явява като някаква химера. Бе, хубаво би било да си... А коя ти е любимата страна, където си... като си пътувала така? О, много интересно. Аз всеки път приоткривам... И си казала, ей, тук бих искала да поживея. Ми всеки път приоткривам различни страни, в момента в който отида в друга страна и си казвам, не, тази е по-хубава от предната. Сега актуално в момента е Тайланд, понеже април месец имах възможността да отида за 20 дни, комбинирано почивка с леко така припяване. Аха. Тайланд в момента ми хареса страшно много. Преди пък Тайланд беше Бали. Mm-hmm. Всичко, което е азиатско, е свързано с ом, и с суши, и с ориз, и с така, да, на този принцип. Страшно много ми допада, не знам, може съм била азиатка в предишен живот, нямам представа. Може да сме се срещали някъде. Със сигурност сме се срещали. Аз бях самурай на времето. Ау! Самурай, а ти си била силна. Моята гейша. Сау! Саурана. Хубава, азиатската култура е готина. Да. А кой те, в смисъл, кой те потикна към тази кариера? Към тази професия, аз по кариера? Дойде си от само себе си. Защото има един много готин коментари. Определят музиката ти за лечебна. Да. Твоя стил, да. Бел поп. Да, наистина. Това, между другото, този стил бел поп, аз го измислих. Стига, бе. Да, това е моя, аз даже го регистрирах в Швейцария, защото ме питаха, добре, това не е етно, това не е поп, това не е шлагер, това не е естрада, какво е това? И аз в един момент, добре, аз съм бела, ами бел поп. И те, ао, много интересно. И наистина го записаха и го регистрираха. И същия парадокс е в момента тук в Швейцария, в България, защото като отида, примерно, в някое радио, казват ми, примерно, в фолклорните радио, ами това не е фолклор. Не може да го пуснем, примерно. Отивам в някакво поп радио и казвам, ето ви песните, така, ми това не е поп. Ами викам, добре, какво е? Аз му това е бел поп. Това е нова тенденция в българската музика. Бел поп, аз го определям като красив поп. Значи с красиви мелодии, запомнящи се мелодии и с хубави текстове, които същото да се запомнят текстовете, да останат в сърцето или по някакъв начин да ти помогне. Еми, аз така съм си представил една песен, която, да речем, трябва да грабне сърцето ми, да запомня мелодията най-малкото, точно. Ако не е текста. Да, абсолютно. Да може да си я препяваш, да си я тенаникаш. Да. Бела поп. Бел поп. Да те върна. Да, много интересно. Колеги, още малко ще поговорим. Понеже ми казват, че трябва да вървим към края. Кой те запали по музиката въобще? Как стана това? Как се родиш? Защото ти умна, красива дама. Аз си представям някакъв бизнес. Аз също имам малък бизнес, който се занимавам. Аз, нали, това е, може би, за следващия разговор ще се говорим за това, което правя като малък бизнес. Но музиката... Тя ме води още от 10 месечно бебе. Баба е забелязала, че съм изключително музикална още по времето. Ти всички деца грачат. Не, била съм с бебешката си дрънкалка в ритъм на музиката и просто съм направила впечатление на роднини. За късмет, че имаш ритмичност. Да, за късмет. Съседка моя беше диригентка на цигулковия оркестър в Ямбол и тя още като бях 3 или 4 годишно дете каза, това дете е изключително музикално. Заради това не чакахме, за да стана на 6 или 7 години, за да тръгна на уроци по пиано. Още на 5 години аз бях на първия си урок по пиано и на 6 беше първия урок по пеене. Така че музиката ми, така вървиме с музиката ръка за ръка, вече 30-40 години, 39 години. И аз не мога без нея. Това ми е като въздух. Сигурно и тя не може без мене, защото винаги ми се появява в различни форми. В момента се появи в форма на български песни. Затова искам да ти подаря албума ми Скитница. Заповядай. Дойде и момента, в който, дами господа, ето, колегите така ми казаха да го
кажа. Да, с български 12 скитници. Български песни. Най-красивата и талантлива скитница, която е идвала на гости в предаването. И знаеш ли какво реших да направя в албума си? Понеже имам една песен за майката, която се слуша близо 2-3 милиона пъти и доста училища ми звънят и казват за 8 март. Моля ви се, дайте плейбека на песента Майка, защото искаме, като правиме програма за децата, да има някаква песен за майката. И сега ти си е сложила в момента съм сложила скитница като син Беци. Сложила съм Майка и сложила съм също една много интересна Колелото като син Беци, така че всеки, който си получи диска, си закупи диска, може да използва син Беците за 8 март. Сега аз па ще се възползвам от твоето присъствие да се наслада на живо на песента Скитница. Да, обаче искам да седиш тук до мен, да ти я изпея, да ти я разкажа пейки, може ли? Добре, може. Добре. С най-голямо удоволствие. Дами и господа, Бела Си и песента Скитница. Обърнах ти гръб, оставих те аз. Животът си в куфъра прашен събрах. Глава не обърнах и с Богом не казах. Заминах си просто така. Илюзия в мен, така заживя, че щастие някъде някакво там е. Неясно далеч в посока една пътувах горини безкрайни. Сама съм сега в безлунната нощ. Звездите дори и те ме усещат. Борих се аз, повярвай ми, борих се мъжки. С зъби и ногти веслото държа. Но пътят минал и неясен да следвам. Но празна остана си тази душа. Можеше да е друго. Оставих те, моя България, в скитница аз се превъра. Скитница.
Мерси, благодаря много. Много ти благодаря, скъпа моя. Благодаря и аз. Да закрием предаването. Да. Дами и господа, това беше всичко за... за този сезон. На есен, с песен. Това беше всичко от мен. Обичам ви. Приятна вечер. Успешно лято. Скрита колата в задръстване мръсно. Пак си мечтая за залези късни. Пак си мечтая да стигна където. Морето докосва се нежно с небето. Мечтая как ще хващам те. И после ще танцуваш с мен. И само водките води ще ми приглася.